Зодия Скорпион, ако попадаш на това видео, остани за да разбереш какво идва към теб през месец май. През май идва контакт с човек, към когото имаш вече силни чувства, но не всичко се казва открито, така че внимавай. Това може да ти донесе дистанция или разочарование, след което ще дойде една пауза и изясняване. Някой иска да ти каже тук някаква истина. Безслушай интуицията си и внимавай, защото има неща, които не са напълно открити за теб. Да видим послание от Вселената. Имаш доста силни емоции. Трябва да ги овладяваш. Не да позволяваш да те управляват. И да видим любовното послание. Има човек, който иска да ти каже тук някаква истина, както казах. Има връзка, която още се усеща, дори с този човек да сте на разстояние.